Добър вечер на всички и благодаря, че днес сме отново заедно с много голяма част от вас. Има и нови попълнения. Много съм щастлива да споделим времето с всички вас. И ви благодаря, че подарявате това време, освен на това събитие и на себе си, защото в крайна сметка ползите от това да бъдете тук са за вас и за мен. За мен като човек, който може да дава на другите, за мен това е голяма радост. Това е 6-то издание на Лидерство на живо, вече на ново място и аз съм изключително щастлива и благодарна на Миро, който е управител на това прекрасно място. С него се разбрахме още лятото, че много ми харесва и искам да го продължим тук. Изключително уютно, комфортно. Надявам се и вашето впечатление и преживяване да бъде такова. Аз обичам нестандартните неща и всяко събитие започвам с една синхронизация. При първото събитие и второто и третото започнахме с гонг, а идеята на гонга беше да успеем да вибрираме на една чистота, всички да започнем с тази чистота и да продължим така, че тази огромна енергия, която ние акумулираме с общата вибрация, да я използваме за добра промяна в себе си и в средата около нас. Така че сега ще ви изненадам с нещо, което трябваше да бъде наживо, но непредвидени обстоятелства отнеха това удоволствие. И, маестро, ти си. Понякога по-много се обичахме, понякога по-малко. А понякога, когато ти заплакваше в ръцете ми, живота ми приличаше на щастие. Луната мълчаливо ни преследваше, рисуваше телата ни по пясъка, ние правехме какво ли не. Понякога наистина приличахме на влюбени. Но пясъка изтече от косите ни и се завърна помежду ни въздуха. Естествено е в такива случаи усмивката ми да е малко стъклена. Естествено е в такива случаи усмивката ми да е малко стъклена. Естествено е да потърся хората, да се разтворя в тяхното съчувствие, да им изплача болката си с някакво забравено и скрито удоволствие. Аз мога да разплача и дърветата, и птиците, и бронзовите бюстове, но до кога ще ни сближава болката? И много ли е трудно да сме искрени? И за това ще се усмихна някак си. Усмивката ми ще е малко стъклена. Оплашено ще питам и безмилостно луната и дърветата и себе си. Наистина ли бяхме влюбени? Наистина ли ти си моето щастие или в нощта приличаше на щастие? Тогава ще напиша най-неочаквано, най-истинското си стихотворение, най-хубавото. Като тебе хубаво. И толкова далечно, като теб. Христо Фотев. Ама какви са тия ми живи аплодисменти? Криси сега ще го гледа това. Давай ти по-мощно! Криси, която трябваше да е днес тук при нас, с нощи дигна висока температура и това, което можа да направи за нас е този запис, но обеща следващото събитие да ни изненада с нещо още по-хубаво. За мен искреността, отвореността към себе си е едно от най-важните неща. И това стихотворение го показва. До каква степен можем да бъдем честни със себе си и да можем да си казваме какво и как можем да подобряваме в себе си и към какво се стремим е много, много важно за нашето удовлетворение. Това е мисията на Лидерство на живо. Да показва ние прашни кътчета от нас самите, да се свързваме с тях и да си казваме, ето тук мога да бъда много повече удовлетворен. Ето тук мога да бъда много повече себе си. Бидейки себе си, да привличам повече от това, което на мен ми харесва. И тук искам само да помоля техническите лица да погледнат, що прекъсва или наистина само в главата ми прекъсва. Можете ли да погледнете? Защото чувствам, че прекъсва.
Чувате ли? Добре. Значи наистина главата ми чатка. Добре. Добре, трябва да слагам някакви слушалки и аз. Добре. Ако ме чувате и ме разбирате, всичко е 6. Така, лидерство на живо съществува с няколко цели. Да свързва хората, както говорихме, с тези ценности, да тренира онази сила да бъдем себе си вътре в нас и да ни запознава с подобни хора, които споделят това. Да помага на малки брандове да бъдат видяни от хора, които ценят малкото, ама с много ценност. И да, се забавляваме преди всичко днес. Това предстои. Нашия гост, който така силно ме мотивира да променя и да вкарам много интересен предизвикателен елемент във втората част, след малко ще го поканя, Ина Гавазова е човек, който не спира да ме вдъхновява мен самата с нейната крехка възраст, какво е постигнал, какво продължава да иска да постига. И преди да я поканя, искам да кажа на колко много хора тук благодаря за това, че това събитие съществува. Първо да благодаря на моите отново BTL-ски съборнички, така ще го кажа, защото те бяха хората, които ми дадаха началния тласък да направя това нещо. Вярваха в мен много. Второ, нали, това е много важно, подкрепа, без това няма. Нали, на техническите лица, които всеки път обират тук парсата и им се кара много, ама иначе без тях не мога. Аз не мога това да го направя наистина. Това са хората, които обикновено остават с кадър, никой не ги знае, никой не знае за тях какво наистина напрежение им коства, но изключително много искам да благодаря и на Габриел Аврамов, и на Наско Колев, моя съпруг, които днеска от 3 часа са тук и монтират, правят, свързват, разделят, всичко е да може да върви. Трето, бих искала да благодаря на малките, много смислени брандове, които днес са с нас. И там е на Ленка Михайлова, която е създала, всъщност тя живее в своята мисия да подкрепя ранното детско развитие в водна среда. И Ленка днес е дошла не само на събитието да ме подкрепи физически, но иска наистина да подари някой от вас. Най-вероятно, ако сте се регистрирали, сте видяли, че тя подарява на един от нас, аз не съм в това число всъщност, ваучер за воден спорт. Ленка, благодаря ти. Друг впечатляващ човек, който се е заблудил, че сме на другото място, но идва насам и ще се запознаете с него, е Тони Георгиев. Тони Георгиев за втори път иска да подари на някои 8 функционални тренировки. Той е личен треньор и развива и дами, и мъже и се грижи за тяхното физическо здраве и сила. Неговата мисия е да бъдем здрави физически, да имаме физическите упражнения като част от нашия живот и част от нашата рутина и така да поддържаме физиката си, а с това и психиката си здрави. Третия човек, който по политически съображения, няма да кажа кой е, само ще кажа бранда, е Мила Байц. Дамата, чието сладкиши опитвате на масите си, без грам захар, а с протеин и гледам някои ме кимат и казват уникални са. Сигурна съм в това. Ако искате да я подкрепите, тя не е от Пловдив, но се преместила наскоро. Много ще се радва, ако имате желание да я подкрепите, да й поръчате такива, ако консумирате, разбира се, ако ви харесват, така че може да се свържете с нея на визитките, които съм оставила. С нас, разбира се, The Family Coffee Roaster, за тях им благодаря много, защото винаги знам, че съм добре дошла. Тук си провеждам почти всички всъщност бизнес срещи и благодаря за подкрепата и днес, защото остават извънредно за това събитие. Да. И да си прочита и другите, че не ги помня всички. Но да,
Тук са... Моя хляб, как ще я да пропусна? Вие, повечето, които сте идвали, знаете за моя хляб. Моя хляб е един прекрасен човек, всъщност. Владимир Цветков се казва. Неговата пекарна е тук в Кръшака. И който си е поръчал днес от вкусните сандвичи, всъщност е опитал и моя хляб, който The Family Coffee Roasters. Кой? Да. Харесах ли? Да. А днес някой от вас ще получи един хляб, който не се продава. Той го направи специално за моето събитие и е в списъка с наградите. Хляба е с чушки, сирене, което е фермерско, страхотен. Аз опитах от мострите днес, но беше направен специално за събитието. Така, добре, и мисля, че това са всички, които ConnectoBG, How to Пловдив, които също им подкрепят медийно. И преди ето го Тони, за него говорихме преди малко. Ръкопляскайте! Тони, ти си звезда. Искам да ви кажа и за следващото събитие, преди да продължим, защото всеки път забравям. На 18 ноември тук ще дойде един варненец. За първи път Емо Тонев, той не е за първи път ще бъде в Пловдив, но за първи път при мен ще дойде. Това е, който не знае, първият човек или първият автор на книга за LinkedIn в България. На 24 години момчето. Той е също един от хората, които ме подкрепи преди да стартирам това събитие с много знание, защото той самия на 24 беше организирал вече десетки събития. И много интересен човек. Добре. А днешният ни гост, вече сигурно премират, защото го отлагам. Ина е невероятна млада дама, както казах. Не знам дали навърши 30. Ето вече на 30. Но поправи ме, ако греша, но 2017 година основаваш Кашу. 2017 година с 8 години назад, т.е. на 22 години, основава Кашу. Като преди това съвсем на шега, ама и с много страст учи това, което продава в Кашу. А това е анимираните клипчета, в които представя с много страст продукти, компании. Тя самата се научава от нулата. Дори е направила академия, което е много впечатляващо. И тази академия, тя е достъпна за всички, които искат да се учат, да се регистрират, да се запишат и да получат от знанията на Ина. Ина, преди да стане на 30, е в класацията 30 по 30 на Forbes, не е случайно, защото този бранд, който тя създава през 2017 година, първо локално, след това интернационално става изключително успешен бизнес, който към днешна дата в такава въртележка я върти, че не знам как успява да намери време за днеска и на всичко горе ми се усмихва, което е добре. Значи е и успешен лидер, защото се е изградила и екип от много стабилни специалисти, експерти, на които тя да има доверие. Ина, заповядай при мен. За мен е чест. Искам да поканя всеки един от вас, който не се е регистрирал, да се регистрира, защото първо, така ще може да участва в игрите след това, Тони и ти. И второ, така ще може да участва и за наградите, които нашите спонсори са предоставили така любезно. След малко ще помоля техническите лица да визуализират QR-кода за секцията с въпросите, които можете вие да задавате. Тук като ние си говорим, ако нещо решите да питате Ина, може да сканирате кода и да попитате анонимно нашия гост. Добре дошла. Я виж дали работи. Май работи. Да, добре. Прекъсва ли ти или само в главата на мен? Не, между другото, чуваше се много добре. Така, добре, днеска не съм спала много добре, явно и това се отразява. Добре.
Първо, много ти благодаря, Роси, за представянето. Много така различно е да го чуеш от страни. Много някакси гордо звучи. Че много рядко човек си се така възприема често. Така че благодаря. За мен е чест, наистина. Няма за какво. Подготвила съм 10 на въпроса. Ако не успеем да ги зададем всички, зависи колко интересно стане, ще прекъсна към някой момент, за да дам възможност на вас да питате. Може и да не ползвате Q&A секцията. Ако искате директно, просто трябва да вдигнете ръка, за да може да ви дам микрофона и да говорите. Добре. Ина, готова ли си? Давай. Какво е за теб творческата енергия? Вдъхновение, дисциплина или нещо трето? Аз въпросите не ги знаех преди да дойда и сега може малко да мисля преди да отговоря, за да има повече резон. Творческата енергия на първото нещо, което ми идва, е организираната креативност, която аз много изповядвам. И тя е това, че човек, за да бъде креативен, за мен лично трябва да бъде дисциплиниран. Не може човек да чака да му дойде музата от просто така от въздуха. Не може да стои да се оправдава с това, че няма муза, а пък всъщност е креативен човек. Това за мен не е нещо. В смисъл, това са пълни глупости. Така че креативната енергия трябва човек да си я създаде. Това е моето мнение. Човек трябва, той идва от много назад. Идва човек да бъде осъзнат, да знае, да познава себе си, да знае какво го мотивира, как той се чувства добре и съответно съвсем естествено си идва и креативната енергия, която между другото е във всеки от нас. Аз не мисля, че има някакъв... може би някои хора имат талант, но това не значи, че само определени хора имат креативна енергия. Много ти благодаря за това, че го казваш, защото аз също вярвам. Да, преди време, когато си правих личностни такива тестове за самооценка и ако трябваше да кажа каква ми е слабостта, винаги посочвах креативността. И всъщност с времето разбрах, че просто не упражнявам, затова ми е слабост. Така че, да. Кога усещаш ти, че си в потока и какво правиш, ако той изчезне? Обикновено той изчезва в бърнаут, поне при мен е така. Мой опит е такъв, че когато си следвам собствените си правила, които съм си направила в главата, които са доста така стриктни, във времеви диапазон и винаги последователни, за да може да стигна до някаква крайна цел, на смисъл не са хаотични, тогава се чувствам в този флоу. Тоест, за мен винаги трябва да има време, което започваш да правиш конкретната задача, време, което свършваш да я правиш. И с моят добър приятел Арик, там винаги си говорим, той има една дума, the kill switch да имаш, което ако 3 пъти вече не стане, просто го убиваш и продължаваш към другото, не зацикляш в едно и също. И мисълта ми беше, че когато си имаш такива правила, при мен това работи. Имам си тези правила, които си ги следвам. Съответно, ако нещо не работи, го убивам и продължавам с следващото нещо. Кога не работи, той е точно в този бърнаут, защото някой път на мен лично ми е трудно да си сложа граници и съответно мисля, че мога и следващото. Той има един такъв адреналин, който ти идва. Това е скоро... Това точно си говорихме за тия кортизолово задвижените хора, като примерно мен, които непрекъснато имат нужда от този адреналин. Така че това е проблема тук, че няма граница някой път и той идва бърнаут и съответно това умира, после пак се завръща и така. Не е голяма драма. Много се припознах в това, което говориш. Даже аз съм пристрастена. Да, всички сме към нещо. В смисъл, просто хубаво е да е нещо хубаво. Това, което се пристрастяваме, защото всички сме. Да, но благодаря ти за този отговор. На мен аз резонирах вътре. Какво беше ми много интересно, като говорих за екипа и ми щукна да те питам, имаш ли по-възрастни от теб в екипа? Имам, да, едното момиче. Може би сега следващия човек, който ще наема, тоест ще станат двама. Вау, усеща ли се, как го усещаш всъщност да водиш хора, които не знам дали са от друго поколение всъщност или са малко по-големи от теб? 3 от момичетата са Gen Z, май се води, аз вече ги бъркам там, кое е Gen Z, кое е какво там. Но да, те са 3 или 4 години по-малки, едното момиче е по-голямо от мен и сега този човек, който ще наема, вероятно и той ще е. Всъщност, да, това, което искате да те питаме, как усеща да водиш хора, които често
Какво ползваш? Визия, енергия, менторство? Какво ползваш, когато водиш такива хора, които са по-различно поколение? Да, това е много хубав въпрос. Да ти кажа честно, различно, не мисля, че в нашия екип конкретно е от поколението. По-скоро е от индустрията. Много е по-различно да водиш хора, които са от креативната индустрия, защото има специфични начини, по които да говориш с тях, така че да свършат това, което искаш да свършат. Или да ги подканиш да свършат това, което... Тоест, различен тип лидерство и бих казала, че би го обособила в това, че има много емпатия. Да, много емпатия. В смисъл, никога в нашата сфера няма да работи нещо като това трябва да стане така до еди кога си. То пак има крайен срок, естествено, но не по този начин. Тоест, онова по-просташкото, по-директното, просто не работят тия неща. Особено с това, че аз имам самочувствие, че хората, с които работят при мен, са доста интелигентни хора, които няма да понесат това, пък и аз няма да си го позволя. Но исках да кажа, че дори да е това, този авторитет, който те имат, идва по други пътища, които за мен лично друг вид, нали, хора с по-малко самосъзнание, ако прилагаш този метод, няма да имат авторитет към теб. Има ли смисъл това, което казвам? В смисъл, те ще го приемат като слабост, но напротив, то е сила в осъзнатия човек, който го възприема. За други хора не е сила. Но за мен пък, нали, цялостно е сила да работиш с осъзнати хора, за които имат и те идеи и ги приветстваш тези идеи. Не казваш, това трябва да стане така по този начин, защото това не води до нищо креативно в крайна сметка. Така че е много интересно. В нашия екип е интересно. Чувала съм и от други хора, които са в подобни екипи, маркетингови, дизайнерски, че да, една идея по-различно. Не съм била и ми беше много любопитно да разбера. И сега ти спомена нещо преди това за дисциплината, за времето, че си даваш ти сама за себе си. Само, че в същото време пък времевата ограниченост в такива екипи не винаги води до ефективни резултати, е точно обратното. И правилно да те разбирам, или може ли това да го... Не, всъщност за мен всичко опира до граници. И до това много да си наясно с още в първите комуникации с още дори с клиента говоря, дори не с екипа, да поставиш ясни очаквания и съответно после да имаш същите очаквания към екипа. Какво имам предвид? Примерно ние имаме 3 различни пакета, които предлагаме на нашите клиенти и те са с различна сложност. Те са дефинирани във времето. Това трябваше доста опитност да се случи, много бърнаути, много 15-часови смени на ден и така нататък, но те са дефинирани. Нали? Ако искаш нещо по-просто, 3 дена. Примерно, не е 3, месец и половина, но както и да е. Ако искаш средно е, нали, втория пакет и така нататък. И съответно, това имах... Моля? Половин година. Не, между другото, има такива проекти, да, има музикални видеа, които са половин година. Ама то, да, зависи от много фактори там. Но мисълта ми е, че аз това имах предвид под структурираната креативност. Че другия начин, по който ги мотивираме, например, някаква бонусна система, която имаме, която бонусна система я мислих година и нещо, сигурно, защото тя е точно базирана на their performance. Смея се, защото имаше такъв един TikTok, много смешен. Както и да е. За тези проекти, да кажем малкия, който отнема да кажем месец и половина, те имат времеви диапазон, който трябва да го свършат. Ако не го свършат, няма да получат и бонус. Ако не го свършат и клиента няма да е доволен. Това също разбираш ли? В смисъл, гледам да приложа някаква структура, която е от по-големи структури от нашата, да заимствам от големи екипи, но да го приложа в малък екип и да го изтествам как работи. Къде ги намираш тия големи екипи, от които да си вземеш? Да, имам предвид компании, които имат примерно производство от по над примерно 300-400 човека. Взаимствам просто техния подход, като как работят, защото това, нали, естествено, че работят ефективно, нали, то се вижда, че имат резултати при тях и гледам да видя как може това нещо да се нагласи, приложи или поне нещо да си взема оттам, да го сложа в нашата система и така. Аз малко избягах от въпросите, всъщност, сега се замислих. Тотално дълго нещо тръгнах да говоря. Обаче това имах предвид, че пак трябва да е в срок. Просто трябва да е... В смисъл,
няма как да имаме огромно очакване да стане тук някаква Disney продукция с най-ниския пакет. Нали? То там зависи и цената, и вълността, и още 100 неща. Ето тук сега много ми идва да те питам, понеже ти в твоя си опит, първо ти си била там, минала си през целия процес, знаеш какво коства, знаеш цялата настройка на мисленето, каква може да бъде и къде може да се объркат нещата. Носиш вече и лидерството, знаеш как да подхождаш към хората. Какво би казала на лидерите от предишните поколения, в които които подценяват креативния потенциал на по-младите? Има така много хубава поговорка, че музикант къща не храни. Или там не знам си кой къща не храни и така нататък. Много устарели. Просто много директно. Това са супер устарели неща. В днешно време креативните професии са едни от най-търсените в момента, особено в нашата ера на AI, която живеем. Май го спрях. Пуснах го добре. Устаряло е това. Може би преди е било, нали, не ги виня, може би преди наистина не е имало къде да станеш графичен дизайнер, не е имало дори компютъри по някое време и така, но просто в днешния свят работи по много различен начин. Всичко е диджитал. И тези интерфейси, които използваме ние всеки ден, все пак някой трябва да ги нарисува. Най-малкото. Ето, дали и този QR код трябва да има сайт, където да си стеглиш QR кода. Той също има дизайн. Научен, не от сайт. Да, добре. Мисълта ми е, че всичко е в много от нещата, които всеки ден не си даваме сметка, има дизайн и дизайн thinking, нали, това модерното, което се казва сега. Да мислиш по начин, по който юзера ще може да рефлектира и да резонира, по-скоро е думата. Добре, с две думи, какво ще им кажеш на по-старите поколения, ако видиш някой лидер, който ръководи такъв екип от креативни хора и усетиш неговата нагласа да подценява, какво би му казал с две думи? От коя позиция съм, да знам как да се изкажа? Приятел. Приятел? Сега, то зависи... много неща зависи. Сега почвам ми се въртат с това неща в главата. Не, аз просто съм на мнение, че един човек, когато не става, няма смисъл да му набиваш главата някакви неща. Зависи колко е той отворен. Нали? Ако е човек, който е близък, бих му казала, че не е... Какво бих казал? Че просто не е окей това нещо. Няма да стане така. Просто. Неговите цели няма да бъдат реализирани, защото този тип хора обикновено са малко по-нарцистични и трябва да го обърнеш през тяхната перспектива. Просто няма да стане на неговото. Това бих казала. Сигурно ще дойде при теб да се оплаква. Да, добре. Ти започваш от влогърството и стигаш до създател на собствена агенция. Сега това много ми беше интересно, когато го написах този въпрос. Кой беше момент, в който осъзна, че вече това не е хобия, а мисия, която живееш? То дойде, между другото нямах такъв, може би, някакъв супер вау момент, в който казвам, това е. Тук то беше години наред опитност. Опитно от тук, от там, от трето, от пето. Най-различни неща. Драйвера ми беше, че... Аз съм майче го разказвах, като се видяхме, обаче майка ми искаше да пускам една пръхосмокачка един ден. И много съм и благодарна, че ме накара и аз си казах, че нямам никакъв шанс. Защото тя просто... Жената искаше всеки ден да пускаме, просто всеки ден много ми се струваше. Скарахме се и историята беше такава, че тя каза, аз няма ти дам пари. Аз казах, хубаво, аз си изкарам. И това беше естествено много такова импулсивно детско решение. То беше някакъв бунт от моя страна. Може би тогава още така моята нужда да си изказвам мнението и хората да ме слушат, но в последствие малко го така пообоздах това нещо. Но така да, много съм и благодарна. 16 години се изнесах, започнах да работя, защото исках да доказвам на някой нещо и трябваше да си плащам сметките. Беше от необходимост тогава и от инат. И после след това вече малко по малко започнах да се насочвам към анимацията. Но мисля, че това, което мен лично ми даваше най-голямо удовлетворение, беше усещането, когато един клиент е доволен. Защото аз нямах никакво самочувствие, че правя нещо адекватно, особено защото се учих сама. Нямах човек, с който дори да сравнявам, нямах къде да баунсвам идеи и не знаех това така ли се прави точно или не, защото сама съм си
го нацъкала и не знам дали така се прави по принцип. Просто имаш един такъв синдром на недостатъчност непрекъснато и малко по малко, не че все още го няма, но малко по малко, като виждаш реакцията отвън от клиентите, като я виждах и просто много ме вдъхновяваше това да продължавам да го правя. Просто обратната връзка е това, което ме държи много. Много ти благодаря за това. Аз сетих се, докато говореше за нещо, което Даскал Алекс ни сподели, когато им беше гост, и то беше, че умишлено, когато е създавал агенцията Createx, той не е гледал какво правят другите, как го правят. Не се е сравнявал. И това всъщност го е извело много напред. Как това резонира при тебе? Защото ти спомена, нямах представа дали го правя правилно, но ли правих някакви работи. То пък май се оказва успешно, а? Да, в общи линии. И аз се водя много от това нещо. Better done than perfect. Нали, така. Това изречение, което ме води и мен. Не съм мислила тогава, ако трябва да съм честна. Не е имало, колко там, 16-17, очевидно не е имало някаква стратегия, 5-годишен план, бизнес план и така нататък. Просто го прави, защото ми е кеф. И това е много изтъркано. Всеки го казва, че когато човек прави нещо с кеф, то му се получава, но наистина е така, защото ти влагаш много, много енергия и тя непременно се вижда под някаква форма. Така че не беше много търсен ефект. Да, много е нишово това, което правим наистина, но не беше търсено. Просто по-скоро аз се усещам, че намерих моето и покрай него всичко останало. Но първо моето. Сякаш. Разбираш ли какво искам да... Много ми се иска да кажа, на мен ще ми се получи. Аз в началото, за сега, работя с много голям кеф и като слушам, всичко ми идва така. Продължавам да бъда себе си, да вярвам в това, което правя, да го обичам и то ще се случи. Абсолютно, то се случва вече. На коя година пред теб започнаха така много сериозно да се получават нещата вече? Кога усети си твърда почва под краката си? Това вече беше когато започнах да наемам хора. Защото преди това работих с фриленсъри на проектна база, т.е. просто беше... Аз си плащам, клиент си плаща и аз плащам на някой подизпълнител да ми направи половината нещо, аз правя останалата част от този проект. И в момента вече, в който започнах да наемам хора, които да работят в дружеството, всъщност тогава вече усетих повече стабилност, защото знам, че всичко си го правим in-house и аз имам контрол върху това, какво излиза, нали, вече като крайен продукт. Това беше кога беше COVID? 19-20. Точно тогава. Реално всички хора ги затвориха, се пребраха вкъщи хоум офис, аз взех офис. Наобратно. Просто така се получи. И после бяхме хоум офис. В смисъл, спазвахме си регулациите, но просто вървях наобратно дали знаеш, тогава хората нямаха хоум. Аз до тогава работих хоум. В смисъл 3 години, или там колко бяха преди това, си работих само хоум. Даже хората им беше много странна тази концепция, как така работиш от къщи. Много готино. И после всички, нали, стана много по-популярно всички да работят вкъщи. Аз точно обратното, пък тогава отидах в офис. Просто така беше в смисъл, това не беше следващата стъпка логична. Браво, много вдъхновяващо. Чакам 3-та година, значи. Добре, и ето тук сега. Кои избори по пъти се отказаха най-трудни, но и най-ценни за теб? Кои какво? Кои избори по пътя се оказаха най-трудни, но и най-ценни? Затова, коя си днес? Избора да тръгна към себе си беше най-тегавото нещо, което ever ми се е случило в живота, защото майка ми е психолог, ще направи една скоба, така че аз така обичам да казвам, че съм закърмена с Фройд, защото тя тогава учеше и буквално ме е кърмила, докато е чела. Но да, както и да е, мисълта ми беше, че имам такава все още култура. Обаче до този момент аз нямах, момента беше преди 3 години, нямах потребност да се връщам в стари травми и така, докато няколко последствия, просто няколко събития, които се случваха едновременно, ме щупиха тотално емоционално и аз установих, че при мен бърнаутите не се случват заради многото работа, може би и през хората е така просто. Аз забелязвам, че те не се случват от супер много работа,
те случват от емоционално много багаж, който носиш и не преработваш или не знаеш как да преработиш. Съответно, понякога нали, има най-различни начини това да избие, за да можеш да отпушиш този стрес. И при мен просто избива в една страшна дупка, която емоционална, която изпаднах, една там депресия, всичко както си е по учебник. И съответно то ме тръгнах по пътя на себепознаването, на откриването, който е тръгвал по този път, значи, че се чупи след това. На 30 години става дете, почва от нулата, да се възпитава, нали, само че наново. И то беше, как да кажа, да, наистина избор е, като се замисля, защото когато ти се случи това нещо, винаги можеш да вземеш позицията на жертва, но аз това много го мразя. В смисъл, цялостно го отхвърлям, може би нещо, на което трябва да работя, но отхвърлям това да бъде човек жертва, когато и да е, в каквото и да е. В смисъл, винаги има друга позиция, която може да вземе и други действия, които може да започне. И съответно, при мен това беше. Избора да работя върху себе си и не цял живот да мрънкам, майка ми да ми е виновна, баща ми да ми е виновен, той би да ми е виновен, оня да ми е виновен. И съответно, беше много трудно това. Беше, може би, една година, в която направо не бях себе си. Обаче пък ми показа контраста. Показва ми контраста, за да мога от тук нататък да градя, да се възпитам наново от всички лъжи, които съм си казвала. Защото днес гледах точно един подкаст, това ми направи много силно впечатление, че жената казваше, тя е коуч също, и тя казва, че е брейн, такъв мозъчен терапевт. Ама не като неврохирург, а по-скоро като това, че работи с хора, за да им разкаже чисто на биологично ниво какво се случва с тях. Да. И много интересни неща каза жената, и едно от които много ми се така, много го запомних, беше, че 99% от нещата, които правиш, са заради някоя лъжа, която си повярвал и продължаваш да вярваш. И тази лъжа може да е, нали, те вероятно са много лъжи, не е само една. Но изкуството да ги виждаш и да ги приемаш, което пак много изтъркано то да ги приемаш, то не е точно това, то е да ги видиш и оттам нататък да ги оставиш, да си говорят. Обаче да знаеш кой ти говори в главата. Дали това говори майка ти с нейните очаквания, баща ти с неговото отсъствие, ти, твоя критик, нали, защото твоите критици са твоите родители всъщност в главата. Така че просто интересно много ми стана и това е едно изречение, което каза: взимах бизнес сделки с травма на 6 годишно дете. И това съм сигурна, че огромна част от хората го правят. Аз включително. В смисъл, човек, който не минава този път на себеосъзнаване, мога да споря, че може да има добър, успешен бизнес и да е щастлив, най-важно, със себе си. В смисъл, иначе като ги погледнеш, нямат нищо общо уж. В смисъл, това да правиш анимация и бла-бла. Добре, ама това ми е мисълта, че не е конкретно моята индустрия, каквото и да е да правиш. Ако не познаваш себе си, не можеш. Затова си тук. Благодаря. Не знам, аз искам да пляскам. Браво. Ами, абсолютно. Аз вярвам, че ние сме една цялост от, както казах в началото, физика, психика, емоции, това, което интуиция. И ние взимаме решенията си много често от едно място. Много голям превес, може да бъдат емоциите, може да бъде нашата логика. Много малко са хората на тази земя, които работят с интуицията си, обаче те са най-гениалните хора. Много често бизнеса, когато съм работила с хора така от високи нива и като кажа, имам чувството, че и те... тук никакви чувства не може да има. Какви са тия чувства? Сега зачерпваме всички чувства от гледна точка на бизнеса. Той бизнесът не чувства. Да, обаче всъщност ако разгледаме историята и особено в американската, там има много такива героични примери, в които интуицията се намесва и консултантите са дали някакъв голям отчет. Не помня името на CEO-то, мисля, че беше нефтена компания, огромна нефтена компания, която има от консултантите си отчети, препоръки да върви в една посока, той прави точно обратното и печели адски много. И всъщност това го казва, никаква лойка няма тук. И то е чисто интуиция. Така че, да.
Много ми допада това, което казваш, защото аз мисля, че това, което е интуицията, всъщност е нашето несъзнавано. И ако съзнанието е нашата антивирусна програма, която минава всичко през нея, за да може да изцеди и да те предпази всъщност, интуицията е несъзнаваното. Това, нали, някои хора казват божествено, други. Там е цялата информация, друга от квантовото поле, което е около нас. И мисълта ми е, че то знае. Защото аз бях на курс по хипноза и там много неща научих. Не защото искам да правя хипноза, изобщо не искам, просто ми беше интересно да спра да го мистифицирам това нещо, все едно, вау, тук нещо, някаква магия става и той изведнъж заспива. И исках да разбера това как се случва дали, какъв е процеса. Може ли да ги хипнотизираме тук сега? Не. Между другото, най-странното е, че груповата хипноза е много по-лесна от индивидуалната заради огледалните неврони. Чувала съм аз, обаче не знаех каква беше причината. Да, защото хората просто заради огледалните неврони се усещаме и хората по-бързо отразяват се. Да, точно отразяват се и за много неща, не само за това. Какво ще да кажа? За какво говорим? За интуицията. За това, че си ходила на... Да. Тогава точно това си говорихме, че там хипнозата е ти приспиваш съзнанието. Оставаш на... Тоест малко процент съзнание, няма как без съзнание, ще умреш така, но имаш несъзнавано повече, отколкото съзнание. И за това нямат хората, които, ако сте виждали хора под хипноза, те нямат скрупули. В смисъл, те могат, каквото им кажеш, това да правят, защото няма го този съдник, който нон-стоп ти казва, това не го прави, или така. Или ти казва нещо за теб. И мисълта ми е, че тогава някой път в такива сесии изникват много интересни неща, които, примерно, човек няма как да ги знае, ги казва. Например, на друг човек в стаята, къде има татуировка, примерно отзад на ето тук на бедрото, като той е зима и тя никога не е виждала тая жена, за първи път вижда и знае. В смисъл, мисълта ми е, че нашето тяло е много, много по-умно от съзнанието, обаче тези неща се усещат. И оттам идва и явно интуицията. Много съм съгласна с теб. Аз вярвам също, че това, което казваш, колективния ум, колективната енергия, за която говорих в началото, той идва, ако влезе малко по-навътре, много есотерично ще стане, не знам, да загубим хората тук. Обаче, смятам, че всички ние сме свързани помежду си по един или друг начин, осъзнавайки това, че няма аз, ти, ние всичко сме едно цяло. Може би тая нагласа ни е така много определяща за това да правим добро. Защото ние сме едно цяло наистина. И ние сме един колективен ум, ние сме едно колективно съзнание и допринасяйки с всеки един от нас към това, всъщност то се и връща обратно. Това е ефекта. Добре, връщам се в реалността. Съзнанието ми казва... Реалната реалност. Съзнанието ми казва, да. Добре. Пак ще отидем там, майката гледам въпроса. Добре. Кашу съчетава изкуство и бизнес. Как успяваш да поддържиш баланс между креативността и устойчивото управление? Да, всъщност това е много интересна тема. Оставям го в ръцете на правилните хора. Като правилните хора, какво има предвид? Той има две неща тук. Едното е да разбереш клиента, какво точно иска, какъв му е проблема. И второто нещо е да го преведеш на визуален анимационен език. Тоест, да решиш конкретно неговия проблем, обаче първо трябва да стигнеш до него. Много често се случва при нас хората да не идват с точни, даже много рядко идват с точен бриф. Те искат да направят едно видео, но ти доста време прекарваш да ги разбереш точно къде им е съобщението, какво искат и как да го направиш. Тоест, при мен, аз просто практично ще отговоря тук. Имам един ап, който се казва Session. Той е съвсем безплатен ап. И в него имам 9 категории на различни неща, които правя в бизнеса. Едното е Creative Direction, нали, другото всъщност е и Project Management, другото е Client Relationships. Нали. И начинът, по който го правя е буквално влизам в различни роли, което смятам, че всеки човек всеки ден го прави по милион пъти, по принцип в живота. Нали, отиваш си вкъщи, ти си жена на мъжа си, след това отиваш в офиса, там си може би шеф на други хора. Тоест различни роли. По същия начин си слагам друга шапка и просто единия път трябва да съм изключително аналитична, точна, ясна и в корпоративна среща, знаеш как е. А пък другия
през другото време да гледам точките, които съм написала в аналитичния период и да бъда креативна. Обаче това го правя вече с екипа. Тоест, при нас вече аз минах малко под тази... Малко повече от работата ми изисква тази шапка на организатор, project manager и така нататък, отколкото толкова много креативност, което пак го има, но по-малко, но там вече ги оставям на тях, защото все пак те също имат нужда да се чувстват, да го измислят, за да могат да го нарисуват. Тоест, те имат стабилната рамка, това трябва да се случи, така, с тези цветове, това е брандинга, така. Оставям основите и ги оставям да запълнат вътре, по начина, по който те си го представят. Много ти благодаря. Тук сега има един въпрос, който така ми ври отвътре, от личен опит. Как се справи със себе си в момента, в който трябваше така да се отдръпнеш малко повече, да бъдеш наистина менеджер, когато и лидер, защото в този момент ти нямаш пряка връзка с резултата, ти не виждаш, както преди, създаваш нещото, кефиш му за той излиза от тебе, виждаш си продукта, а пък тук да създаваш екипи, създаваш процеси, то продукт идва след месеци, години. Как е? Бих казала, че просто друго нещо, което също ми е хубаво при мен. Имаше, аз това ми беше, няма те лъжа, супер трудно да го дам, да го пусна. Беше такова, не, никой няма да го направи сега така, знам как да стане и никой няма как по този начин точно да го направи. Даже никога не съм си казал, никой няма как да го направи по-добре. Аз знаех, че го направят по-добре. Просто исках да имам контрола да е точно така, както аз искам да стане. Задах си един много прост въпрос. И той беше, какво искам да стане след 5 години? Пак супер клише. Обаче, какво се случи при мен? В смисъл, казах си на себе си, имаш две алтернативи. След 5-10 години можеш да станеш много добър аниматор и, аниматор на, не детски аниматор, за видеа. И да отидеш да работиш, примерно, в Pixar или в Disney. Ако това ти е мечта, примерно. Това е една огромна цел. Много голяма. Или другия вариант е да ръководиш екип. Няма как да правиш и двете. Просто аз някой път така, като лудит си говоря сама, си казах, няма как да стане. Избери си. И си избрах второто, защото да ръководя екип и да можем да растем, защото някак си първото не си го представях. Просто не го усетих. И оттам нататък започна да се водя на този принцип. Между другото, side note, наистина на дневна база не анимирам, но от 2 седмици помагам на екипа, точно допреди да дойда до 3 часа. Пак си анимирах. Така че то няма как. Ние сме анимационно студио. Пак го правим, просто не непрекъснато. И така, оттам тръгна. Страхотно. Много е важно. Значи тази вяра в теб, ти си се настроила предварително къде искаш да отидеш и всъщност това ти е помогнало да видиш, виждайки яснотата, която ти си дала за себе си, да видиш резултата предварително. И си кажеш, да, това е пътя. И да, ще се чувствам удовлетворена от всяка крачка по пътя. Макар и да не виждам резултат веднага. Именно, да. За мен объркаността е просто липса на информация. Липса на достатъчно информация, за да вземеш решение. Не обичам да стоя в това средно положение на объркана съм. Взимам си информацията за едното, за другото и да се решава. И да, от това се води. Просто за мен имаше повече смисъл. Това. Това като го каза сега ми и се сетих на първото видео, което записах от 268 видеа за тебе. И то беше така, там мисълта тече като с светкавична скорост. Аз дори когато си говорим първите пъти, не може да се надпреказвам и аз чувам, усещам как решенията се взимат и ако вървим напред. Просто там прогрес е при тебе. И после сетих за Даскал Алекс, който казваше, не мога да ги трябва тия да ми разтягат толкова ми бавно, да ми говорят. Аз си към Боже, аз почнах да говоря нещо много бавно последните години. И така. Той Даскал е директен, няма, ако имаш нещо да кажем, аз съм съгласна с него. Не, той според мен има предвид тези срещи, които се проточват и всеки по примерно бизнес срещи. За себе си нещата, не знаеш. И аз тогава, свързах с това. Така. Той сигурно е имал предвид тези, има и такива 5-часови срещи с CEO-то, които само се говори за CEO-то и той какво е правил примерно миналата седмица. Така че, да. Няма да бъда такова CEO. Добре. Изобщо не си. После въпрос публика и сте вие.
Ако трябваше да опишеш културата на твоя екип с една дума, коя би била тя и защо? Аз вече знам отговора, това веднага ми дойде автентичен. Думата дума е на мен. Добре. Така го сещам просто, не знам защо. Не мога да го аргументирам, просто така е, то човек трябва да го усети, за да го... Само да кажа, че тя не е подготвена наистина. Тия въпроси отказах да ги пратя. Тя не искаше да. Добре се справя. Ще се впишеш в представителен даскал Алекс за човек, с който се комуникираш. Много поздрави. Добре. Още един тогава ще ти дам. Как си представяш как си представяш следващото поколение лидери на България? Това е много хубав въпрос, наистина. Представям си ги автентични. Това за мен е много важна дума, защото човек трябва в света, в който живеем, в който всичко можеш да се монтираш. Тоест можеш да направиш всичко, да генерираш всичко, за една секунда да разбереш всичко, което искаш да разбереш и да се информираш. Е важно вече да сме автентични, малко повече и по-емпатични. Как беше тая хубава дума? Където си хем устояваш граници, хем не си мекушав. Как се казваше? Имаше в психологията тази... Асертивен, точно. Да, асертивен, благодаря. Това исках да кажа. Да. Да бъдем асертивни, за да може да постигаме тези неща, но от посоката, от мястото на това човек да знае кой е, да знае къде се намира, да усеща другите, да не е това деспотичното, смачкващо лидерство. То е живеене на повърхността, ако се замислиш. Нито кога не си в контакт с себе си, ти искаш да създадеш имидж на авторитет. Да. Всъщност отдолу има нещо друго, което не си го докоснал. Така съвсем. Добре. После ще те помоля да оставиш на послание на стената, че всеки път забравяме само 2 човека сами, 3 може би са писали. Добре, ще напомня. Ако може техническото лице, моя мил съпруг, да помоля да отвориш въпросите, да видим има ли въпроси. Ако не хора от публиката, ако не сте си записали някакви въпроси, може да имате, даваме в момента възможност да се включите с микрофона, ако искате. Има ли нас? Няма. Добре, продължавам тогава. Последен и после малко разпускаме. Добре. Така. Ако можеш да оставиш едно послание към всички, които се борят да изразят своята творческа енергия, какво би било то? Борят се? И да стесняват се да го кажем. Имат творческата нагласа или имат творческото начало в себе си, но не знаят как, не знаят къде. По-общия ми отговор ще бъде просто да правят. Това застиване на едно място, това са switch кила, който си с Арик. Правиш нещо 2-3 пъти, не става, зарязваш, продължаваш. В смисъл да няма такова спиране. Поне аз така работя. За мен всяко едно нещо, дори да е грешно, пак е някаква опитност. Като го опиташ и виждаш, че не е твоето, продължаваш с нещо друго. Наистина тия неща, къде сега си говорим малко клише, обаче е така. В смисъл, вместо да се връщаш, после си кажеш, да се обвиняваш. Това много гадно стана, аз за нищо не ставам и така. Не, просто опитно се продължава напред. Тоест, бих казала да опитват. Така че, това е. То няма, като човек започва, няма как 1, 2, 3, това направи. Просто го прави. Пък виж за тебе кое ще работи, като го направиш. Аз поне така почнах. Наистина не знаех какво правя, нямах никаква идея. Просто го правих. Знаеш ли на какво ми напомни това, което разказаш? В началото на пролетта всъщност бях в 2 класа в едно училище и си говорихме за успеха и каква е формулата на успеха. И аз тогава много се рових така, от собствения си опит и реших това, което казваш, опитност, опитваме. Успеха е нашата опитност и знания, умножени по енергията. Защо умножени? Защото енергията може да е в отрицателен знак. И тогава нашия успех е отрицателна величина. Енергията е много ключово нещо. Тя можем да я управляваме. Аз съм енергиен коуч, това ми е супер важна тема. Сега искам много да ти върна това, което ти ми подаде. Че познавайки себе си, ние можем да навигираме в тая енергия.
в всички нива на енергията и когато тя идва от място, което е място на създаване на страст, на нещо, което наистина обичаме да правим, тя е първо, че е с голям интензитет и второ, че е с положителен знак и успеха ни е в това уравнение е положителна величина. Така че... Да, извинявай, само исках да допълня нещо от това, което казваш, защото ми резонира много и се сещам за нещо, което пак днеска научих, просто слушайки този подкаст. Някой замислял ли се откъде идва думата достоинство? Защото всички я казваме, нали? Искам достойно бъдеще, искам достоен бизнес. Аз също не се бях замисляла до днеска, просто го чух в подкаста. Всеки човек се стреми да дава стойност. Това му е мисията на земята. Да си намери своята стойност и почне да я дава. По какъвто и там начин си избрал да я дава. И преди да продължиш само да вметна нещо смешно. Ще ми дигнити ли заплатата? Знаеш ли го това? Каква? Недостойно? Use the word dignity in a sentence. Ще ми дигнити ли заплатата? Това пример от твоята работа ли е? Или случва ли се? Не, това е шега. Добре. Не, просто да разбира ли се случвало, да. Ама да. Извинявай, давай. Няма нищо. Точно това иска да кажа, че до стойността, да човек да достигне до своята стойност. Да му дигнат заплатата. Това, нали, за някои хора е по-висша ценност, да. Но да, това исках да кажа, че на база това, което кажеш, енергията, човек да може да си определи своята стойност и да си я гони, докато я стигне. Много ти благодаря. И да попитам, ако няма някакви въпроси, може да аплодираме. Първи път, втори път, продадено за нетворкинг паузата. Добре, да заповядайте.